през новата година с Тригайда сме замислили да издадем нов албум, но тъй като все още го подреждаме и измисляме, не си даваме конкретна дата. Най-вероятно към края на годината ще има достатъчно материал събран, за да може да се сформира и да оформи. Също ни предстоят няколко изяви в София. На 3 март ще отбележим националния празник с концерт заедно с Оратница в клуб Микстейп. След това идва и лятото, където се надяваме така да посетим някои от по-големите български фестивали и да се срещнем с любимата ни публика. Новия ни албум ще включва отново около 10 композиции, като за целта ние създаваме доста повече, към 15-16 дема, от които подбираме кои ще бъдат най-подходящи, за да се получи разказа, който искаме да дадем на хората да четат и да слушат. Всъщност, правенето на албуми за мен е най-вече преживяване за слушателя, тип четене на книга, с начало, среда, развитие, кулминация, край. Идеята е така, нашите почитатели да навлязат в албума и да преоткрият тяхната история. Като за целта така е дълъг и сложен процеса. Нашите албуми не са компилации от всичко, което сме направили и не е, нали, свързано с запълване на празнината, а по-скоро с смислено съдържание, което се подбира и се нарежда така, че да има наистина смисъл. За една песен, ако е целта само тази песен, да речем, може месец да отнеме. Иначе първоначалната идея се заражда бързо. Първото демо, нали, демо версията се случва така мигновено. Аз разчитам на този процес да се, как да кажа, оригиналната идея, мелодия да се роди бързо, спонтанно, а след това вече довършителният процес отнема много време. И всъщност това е, че аз съм много претенциозен към всички детайли и ги изпипвам до съвършенство, така че да стане наистина този разказ толкова леко да се излее, че никой да не натисне копчето за следващата песен. А идеята всъщност, когато свърши албума, единственото нещо, което да искаш да направиш, е да го пуснеш от начало. И това е, за да се случи това, наистина има много така работа зад кулисите. И една композиция може да смени няколко пъти вида си и версиите си, както с албума ни Елате. Там, например, композицията Яно в началото беше клубна версия, съвсем по различен начин звучеше, имаше съвсем друго настроение, друга така целева група. Впоследствие, слушайки я в част от албума, нямаше място в този аранжимент, затова трябваше тотално да се смени. Направих много повече пространство, създадох така повече филмово усещане, поканих японец да се включи с саксофон и клавикорд. Също приятел записа китара, направих съвсем друго усещане за песента и всъщност сега, нали, процеса не мога да го сметна точно по дни и по месеци, но това не е и толкова, как да кажа, важно. Важното е накрая да има музика, която да не искаш да спираш да слушаш.